А те на колко са, на по една година ли? Как са костенурките, Ники? Как се казват? Димчо и Димка? Не. А как? Нинчо и Нинка. Нинджи. Да бе, ясно. Нинджо и Нинка. Нали така? Това са бебетата Нинчо и Нинка. Не, това не е Нинчо. Не Нинчо с... нинджи. Нинджи де. Нинчо и Нинка. Нещо има тук. Мачето Нинчо. Да. Това са бебенцата Нинчо и Нинка. И те са нинджи. Това трябва да се... Кръчето, виж нокътчето как се забива, как се опитва с нокътчето да те бодне, виждаш ли? Ти Ще ти пробие ръката. Ей. Острички са нокътчетата на Нинчо и Нинка. Айде, тате, пускай ги, да не им стане лошо така, Пускай ги. като ги размотаваме. Пускай. Дай, аз ще ги пренеса. Не, аз ще Не ги ги пренеса. тръскай, не, лекичко. Така, много внимателно и той си тръгва и се скрива, да. Айде. Пускай. Пускай Нинка. Пускай Нинка да нанка. Така, хоп. Браво. Чао, Нинчо. Чао, Нинка. Айде, после пак. Чао! Чао, Нинчо и Нинка. Бай-бай. Виж как бягат обаче, те сега са леко стресирани, защото се срещнали с великан. Ти си великан за тях. Да, ето виж Нинчо как тича натам. Къде е другото? Тя, значи, идва на този, идва там. Да. Хванаха Нинчо и две Нинка различни посоки, хванаха. Да. Противоположни посоки. хванаха. Тръгнаха. Да. Айде, тате, да се не ходим да Айде, видим бабата какво прави. айде, тръгваме за море. Baby turtles. Can I go and have a look? Yeah, I come. haven't seen them yet. They're never there when I go. That's funny. Yeah. Baby, yeah.